В тази лекция ще направим едно предложение, което представлява един часовник и в него ще използваме няколко вида класове, свързани с изобразяване на време и часове. Създаваме един проект ViewBasic. Clock Test. SDK създава необходимите файлове за ViewBasic приложение. Нас интересува ViewController. В този ViewController ще сложим един етикет. Label. Ще центрираме текста. Ще сменим шрифт с някакъв по-забавен шрифт. И ще махнем заглавието. Ще добавим един бутон. И ще му сложим заглавие Старт. В header файла разбира се, трябва да създадем два интерфейс builder. We label различка LBL clock и IB outlet UE бутон бутона старт. Трябва да създадем свойства. За това графични контроли и техните съответстващи обекти. Достъп от всички класове. Заделяме памет за съответния обект. Видяхме, че сме създали един графичен контрол бутон. Съответно за него трябва да имаме някаква функция, която да реагира на неговото натискане. IB Action трябва да бъде функция от този тип. Press бутон. ID на този бутон трябва да се подаде като аргумент, наречено Center. В изпълнимия код трябва да синтезираме двата обекта. LBL Clock и бутона Start. Казахме съответно, трябва да се погрижиме да премахнем инстанциите на тези класове, след като приключи приложението. Съответно, трябва да дефинираме какво трябва да се случи, като се натисне този бутон.
Идеята на това приложение е, като се натисне този бутон, да се стартира един таймер, който през една секунда да чете от вградения часовник на системата текущото време и да показва в етикета моментния час, минута и секунда. За целта трябва да създадем още няколко обекта. Първият обект е NSDate. Този обект представлява един клас, който съдържа информация от типа ден, месец, година, час, минута, секунда. Съответно трябва този клас да се форматира по някакъв начин и да се изведе във вид на етикет. Затова ни е нужен един data formatter, и съответно трябва да имаме един клас за самия таймер. За NS Data Formatter трябва да се задели, да се инициализира, да се задели памет. Най-доброто място е това да се извърши, когато се зарежда видеоконтролера. Той се зарежда, когато се вика функцията viewDidLoad. Казахме time formatter е равен NS Data Formatter. Заделяме памет и го инициализираме. Съответно трябва да се погрижим да освободиме ресурсите, заделени за този Data Formatter. Също трябва да се погрижим да освободим и ресурсите за Current Date. Създаваме си една функция. Update time, която извършва следното. Взима текущата дата, с member функцията date. Обект TimeFormatter трябва да му дадем някакъв стил, в който се показва това време. Вика се метода setTimerStyle. И този таймер стил е NS Data Medium Style. Medium стила представлява да се показва часа, минутите, секундите и дали е сутрин или след обяд.
След като сме създали стила, ми накрая трябва и да се покаже този час в етикета. LBL clock текст. Той е равен на time for maker, string from date, current date. Съответно трябва да се напишем една функция и за обработка на събитието натискане на бутон. Значи, имаме два варианта. Единият вариант, когато надписа на бутона е старт, да стартираме таймера, и когато надписа на бутона е стоп, да спреме таймера. Създаваме разклонението if, питаме бутон старт заглавието title for state UI control state normal is equal to string Ако заглавието на бутона е равно на старт, ми трябва да стартираме нашия таймер. Main timer равно ns timer scheduled интервал казахме през 1 секунда. За какво се отнася? За себе си. Селектор, коя функция ще бъде извикана всяка секунда. Селектор и коя е функцията? Ние дефинирахме update time. Някаква допълнителна информация не ни е нужна. Ще се повтаря ли този тайм или ще се изпълнява еднократно? Ще се повтаря. Yes. Стартирали сме таймера и съответно трябва да сменим и заглавието на бутона. Бутон старт. Set title. Stop. За UI control normal. Ако обратно заглавието е различно от старт, значи ние трябва да спрем таймера. Какво правим? Първо трябва да спрем таймера. Как се спира таймера? Main таймер е извикаме функцията invalidate и съответно трябва да сменим заглавието
нашия бутон с старт. И запомняме, остава последното, да свържеме двата контролера с нашите обекти. Outlet, драгваме LVL Clock. Бутона, казахме, има две променливи. Едното е достъп до пропъртите на бутона, бутон Start и съответно Touch Up Inside, да се извиква функцията през бутон. Запомняме, компилираме и стартираме. В тази лекция се научихме как да използваме Time, как да вземаме текущото време и как да форматираме самото време, за да можем да го показваме във вид на стрингове.